Топ 5 навика, които ще те направят богат. Плащай първо на себе си. Винаги заделяй поне 10-20% от дохода си, преди да харчиш за други неща. Това е ключът към финансовата независимост. Живей под възможностите си. Богатите хора не парадират с лукс, а инвестират парите си. Научи се да харчиш умно и не купувай ненужни неща. Инвестирай редовно. Дори малки суми, вложени мъдро, с времето растат. Започни с индексни фондове, недвижими имоти или собствен бизнес. Развивай нови умения. Колкото повече знаеш и можеш, толкова повече ще печелиш. Учиш нови неща, равно увеличаваш доходите си. Създай няколко източника на доходи. Разчитайки само на една заплата, винаги ще бъдеш уязвим. Намери странични проекти, онлайн бизнес или инвестиции. Кой от тези навици вече прилагаш? Пиши в коментарите. Ако искаш още финансови съвети, удари лайк и се абонирай.